Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще направим Room Tour Update. О, господи! Това куче ще му довърши някой ден. Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще направим Room Tour Update, тъй като много от вас видяха в предишното ми видео ето тази красива стена с дисковете и ме помолиха да снимам Room Tour Update и аз реших да го снимам, защото наистина доста неща се промениха в моята стена за последните 8 месеца. Защото преди 8 месеца качих предишното си видео Room Tour, първото си Room Tour видео. Ако някой не го е гледал, може да го гледа. В канала ми е все още, няма да го трия. Но все пак има доста промени в тази стая, затова реших да снимам днес това видео. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото там правя промени в момента. И трябва да го последвате, за да видите промените в инстаграмът ми. Също така да ви предупредя, подредих си стаята колкото можах. Не е една от най-подредените в момента, но все пак има кусури. По-подреденото по принцип, така че айде да започваме, за да не бава толкова шо. Откъде ще започнем? В момента съм сложила статива на леглото, така че вие в момента сте стъпнали на леглото ми. Трябва да сменим постелите. Уф! Както и да е. Така, леглото ми е на същото място, няма никакви промени, но стената отзад е доста променена. Тъй като сложих различни картинки, които просто изкарах от Pinterest и неща, които ме вдъхновяват, реших да ги сложа на тази стена, за да може като си легна да ги гледам. И се получи доста готино, също така плакатът ми е закачен тук, също така трябва да си закача и интервюто, което излезе между другото преди няколко дена. Ето го, интервюто ми в рамка, също не трябва да закача някъде тук. Като цяло постоянно правя някакви промени на тази стена, винаги правя нещо ново, постоянно се занимавам да, примерно, да украсявам с нови картинки, тъй като тези малко ми писват. Така, ето там съм закачила една закачалка с трите ми любими чантички. Горе имам едно огледало, което като цяло не използвам, тъй като трябва да се покатера буквално на леглото ми горе, за да стигна до него, но просто много ми харесва как седи там, затова съм го оставила горе. Буквата му вече сте я виждали, тъй като тя е от доста време в моята стая. Капанът за сънища също беше част от интериора ми преди. Всичко, което много ме вдъхновява и ме изразява като личност, е на тази стена. Продължаваме с по-голямата промяна в този кът, а именно ето тази стена, която направих буквално преди няколко дена и страшно много ми харесва. Там, ако някой си спомня, имаше една рисунка на момиче без глава, ами вместо глава излизаше от нея космос, но някак си за 7 месеца доста неща се промениха в моята глава и някак си реших да го сменя, като бойдисах цялата колона в бяло и направих тези цветенца, които ви намерих в TikTok. Но естествено малко го промених, за да изглежда по мой начин. Също така, ето тук долу, за да запълня мястото, сложих 4 рози, които се свалят. Ето така изглеждат. Ако някой му е интересно, всичките цветя ги купувам от Пепко, тъй като там има
страшно много декоративни цветя. Се получи страхотна стена и това е наистина любимото ми място. Естествено, много се пръшат, постоянно трябва да ги бърши човек, за да не киха през нощта, защото буквално главата ми е под тях. Но все пак, много ми харесва как се получи тази стена и тя е толкова aesthetic. Повечето от вас знаят, че аз просто обичам да си рисувам в стаята, обичам да украсявам стаята си постоянно и може би малко след като направих видеото за румтура си, направих една уникална рисунка, която може би за някои хора е грозна, защото не съм една от най-големите художнички, но за мен тя е толкова аз, толкова е на сърце и всяка вечер, когато си легна и я погледна, съм толкова съм влюбена в тази рисунка, честно ви казвам. Буквално обожавам я. Тя е най-прекрасната рисунка, която съм правила, тъй като не съм я копирала от никъде. Никъде не съм я гледала, никъде не съм виждала нещо такова. И както повечето от вас знаят, аз обожавам слънцето и луната и просто я скицирах на един лист с черен молив и тя се получи просто уникално. Да, тя е на тавана ми, тъй като тавана ми е скосен. Тази рисунка. Тя толкова ми е в сърцето, хора, толкова ми е в сърцето. Сега ще ви я покажа, трябва да се завъртим. Така, ето я рисунката ми, тя е буквално над леглото ми и когато си легна и я гледам постоянно, наистина е супер яка. Не знам, честно, пишете долу в коментарите дали ви харесва тази рисунка, но аз лично просто я обожавам. Наистина много ми харесва как се получи. Доста е различна, особено луната. Толкова яко се влива в слънцето. Гордея се от тази рисунка. Красота неземна. До тази красива рисунка се намира истинското небе, а реално прозорецът ми, който в миналото видео се прави да ви го покажа. Просто имам прозорец на тавана. И това е супер яко, особено когато искаш да гледаш звезди и така нататък. Не че много се виждат звездите, но все пак, нека застанем в нормално положение. Общо, това е нещо, което имам на тавана и супер много се гордея с тази рисунка. Може би ви писнах вече да говоря за нея, просто много си я харесвам. Там отзад ми е нещо като нощно шкафче, нощно рафче. Да, тук имам две нощни така рафчета. От другата страна на леглото ми се намират книгите ми. Представете ли си, че аз чета книги всъщност? Също така това е рисунката на Фрида Кало, която вече бях нарисувала. Оле, тя седи тук от 7 месеца. Вау! Все едно седи от месец, може би. Да, също много си я харесвам. И тя се осветява от... Ето тази лампичка вечер изглежда много красиво. Когато се освети, много ми харесва. Да, тук долу са моите книги, тук имам един раф, на който има само някакви снимки. Това е прожектор, който прави нощно небе на тавана ми. Да, тук са всичките ми списания, в които участвам. Не, просто списанията на Браво и всички други списания, които събирам, така нататък. Тук долу имам книги, които представете ли съм прочела. Чакайте малко да спуснем. Така. Тук долу също имам рафт енциклопедии, които не си ги вадя толкова често, затова те седат просто така за украса. И това е папката ми с всичките ми дипломи и грамоти и така нататък. Тук отново имам рафчета с книги. Този рафт тук е почетен рафт, защото там са книгите, които са най-важни за мен. И като цяло тези, които най-много харесвам. Долу отново имам някакви по-детски книги и книги, които са за училище. А тук долу имам един стол, на който седи раницата ми за училище. И понякога слагам и дрехи, наричам го столът, защото той винаги е пълен с дрехи. Така, в шкафовете ми нищо не се е променило, вътре е пълен баркоч, както и винаги е било. Горе са летните ми дрехи вече, долу тук са всички други дрехи. В
В шкафовете ми няма никакви промени, просто всичко е шкафове с дрехи. На вратата ми закачих едни кукички, които трябваше да държат чантите ми, но те не ги държат и затова сега останаха само кукичките, защото те, когато закачах чанта, те падаха. И някои паднаха, някои останаха и аз просто ги оставих така и трябва да ги махна, защото имам една идея за вратата ми. Тук по-старому седат пете ми плочи, които бяха отцветени, но сега не ми отиват на интериора, затова ги измих и те станаха отново такива, каквито са по принцип. И сега повече ми вървят на интериора, защото тези бяха много шарени, много рандом боядисани и затова ги... Затова просто ги смених като цяло. Тук седят всичките ми награди, всичките ми купи, медали. Лазаня. Ама ми изми Айрана, ако има. Добре. Супата за вечера нещо? Не. Ай. Ням-ням-ням, аз ще папам. А тук е шкафът ми, в който държа всичките си тениски. Също така, това е почетното място на Били Айлиш. Защото всичките плакати на Били, които имам, са в този шкаф. Буквално от двете страни всичко е в плакати на Били Айлиш. Ето, тук, чакайте сега. Едната врата и другата врата. Буквално всичко е в нейни плакати. Просто трябваше да направя някъде почетно място за нея, нали се ще. Тук са всичките ми тениски, които не продадох. А тук са всичките ми пуловери, свитчери и просто някакви зимни неща. Тук горе съм наредила всичките ми фотоапарати, тъй като може би някои от вас знаят, може би някои не. Аз обожавам ретрото и събирам лентови фотоапарати, нали, такива стари фотоапарати. И реших да ги наредя тук горе. Също така фотоапарат ми, с който снимам по принцип видеа, защото в момента снимам с влоговата камера. Имам телевизор, който като цяло да използвам, защото просто нямам време за да го използвам. Да, телевизорът се появи наскоро. И също така горе са 7-те плочи на Били Айлиш, които получих за рождения си ден и толкова ме жалко да ги дъра, затова съм ги сложила там горе. Но понякога ги пускам, за специални случаи ги пускам. И да, като цяло горе е просто цялото ми муви асоциация, нали така да кажем, камери, имам ленти, имам там горе, имам такова клапа. Това е най-готиното и най-уютното кътче в цялата ми стая, защото тук има люлка. Имам люлка в стаята си, хора! Мога вече... Това... Разбирате ли, ако имах люлка като по-малка, нямаше да се бутам на опашките в детските паркове, за да се кача на люлката. А сега имам в стаята си. Поразнак и вече имам в стаята си люлка, но пак никой не ми е забранил да я използвам, така че да, вече си имам прекрасна, уютна, готина лючица, в която обичам да гледам филмите си. Между другото, чакайте малко да ви спусна, за да я видите цялата. Имам си одеялце, имам си малка възглавничка и супер, е супер, супер удобна. Също така я украсих с зелени изкуствени гадости, които приличат на водорасли, но също изглеждат много готино, защото се свързват с онази стена. И се получи супер, супер яка лючица, която се чекна постоянно, имам чувство, че ще падне тавана скоро, защото съм 100 кг, няма как, просто няма значение. Но ми е много забавна тази люлка и много си я харесвам. Тук имам принтер, най-накрая вече имам цветен принтер и всичките картинки на стената ми ги разпечатах през този принтер. Също така тук седи MacBook-ът ми и тази кутия е цялата... дървената кутия, е цялата пълна с различни електроники, в смисъл там преси за коси, зарядни и всичко останало, просто в тази дървена кутия, на която трябва да измисля някакъв капак,
защото много ме дразни тази бъркотия тук, въпреки че постоянно я подреждам. Също така тази рисунка, която, честно ви да ви кажа, може би скоро време ще махна, и защото имам една друга идея, която мисля, че стане по-яко тази рисунка. И се, да, просто сигурно ще я махна, не знам, още ще видим. Работното ми място, на което обработвам видеа, защото тази люка, която я завъртиш навътре, тя става кресло, в което, нали, си пиша домашните, но най-вече работя, монтирам видеа, понякога DIY-вам някакви неща, но в повечето случаи ги DIY-вам на пода. И естествено грамофонът ми и кутията с плочите към него, просто това е супер уютно и ретро кътче, което също много обичам. И също така наскоро сложих тези прословути дискове, за които всички ме питаха. Просто залепих дискове, беше доста трудоемко, особено когато трябваше да ги режа, беше доста трудничко. Което остана в моята стая е гримьорната ми, така да кажем. Имам едно голямо огледало, и това е мястото, на което се случва магията с лицето ми. Тук долу имам две като... Ето, тук имам две колички, в които държа всичките си гримове. Почти всички, защото вече не се побират всички. Но като цяло тук в тези двете са гримовете ми. И ето тук е, така да кажем, гримьорната ми. Държа всичките си нужни неща. Там четки, също така обиците ми са наредени тук. И тук са наредени всичките ми очила. Слънчеви очила. Господи, слънчеви очила. И всякакви други очила. Общо взето всичко е наредено тук. Да. А ето тук долу държа всичката си техника, защото има едно място, в което държа всичките стативи, лампи, всичко останало. Просто ги държа в този ъгъл. И така, приятели, това бяха всичките промени в стаята ми. Сега изглежда доста по-тин. Също така, по принцип, идеята на стаята ми беше да не е в една сфера, тъй като аз обичам доста различни неща и реших всеки кът да направя по различен начин. Там горе, където са фотоапаратите, е частта на ретро, там филми и така нататък. Общо взето всичко за киното, за снимките и така нататък. Тук тази стена е малко по-такава, как да кажем, тин, едно такова 90-те. Цветята са по-нежни. И унази стена с дисковете много е Euphoria vibe, а пък плочите и люлката много ми се асоциира с такава ретро вариант на стая. А пък гримовете си просто магии, затова реших да ги изкарам по този начин. Като цяло в момента стаята ми, лично аз в момента се чувствам много по-уютно в нея, отколкото се чувствах преди 7 месеца. Ако стаята ми изглеждаше по същия начин, може би нямаше да ми е толкова добре, защото ние се променяме... Стига де, Фреди! Ние се променяме, заедно с нас се променя и стаята ни.
като цяло. Напишете ми долу в коментарите кое кътче най-много ми хареса в моята стая. И също така бих искала да направя рум декор. Ако желаете такова видео, напишете ми долу в коментарите. Също така споделете ми какви други видеа бихте искали да видите. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми, да поставите палците нагоре и също така да последвате инстаграмът ми, защото там също съм в друга вариация, в друго кътче. Скоро ще променя доста неща в него, така че го следете, за да не изпуснете най-горещите новини, свързани с мен. И като цяло, това беше от мен за днес. Надявам се това видео да ви е харесало и ще се видим в четвъртък. Чао! Chicago, I show you around! Мамо, дойди с храната!